За първи път в рамките на два дни в Стара Загора се провежда три паралелни турнира по бридж. В конферентната зала на комплекс Верея за девети път се провежда Балканияда по бридж за мъже и жени. В нея участваха 18 отбора от България, Румъния, Турция, Гърция, Харватска, Англия, Сърбия и Македония. Победител стана отборът на Сердика София. На второ място се класира клуб Бридж плюс Пловдив, а трети са черната от Румъния. Първият отбор на България спечели и първото Балканско младежко отборно първенство по бридж в конкуренцията на 10 тима от 6 държави. Втори са Турция, следвани от отбора на Австрия. Проведе се също така и регионален младежки бридж фестивал, който включваше два турнира. Участие взеха най-добрите двойки до 25 годишна възраст от цялата страна.